Здравейте, това са битивните номер 3. Извинете ме да съм. Нещо се разболя. Всеки как Гоша Циганин няма да има шанс да бъде днес с нас. Но това клипче ще ви покаже повишаването на цените на всички продукти в България. Сега виждаме тази тоалетна хартия. Тя струва повече от 101 лева. Всички цени са повишели. Много се притесняваме и също така битивните се надява, че ще върнат тези карти от Kaufland, защото те дават много пари за тях, които струват една стотинка всяка. Да ви кажем за репортерани. Той казва, че времето е много светло. Не може да се вижда, всички камерите не са скапани. Но също така се повишават и цените в пластмасовите ножове за торта. Сега само да ви я покажа. Така. С тези ножове се реже торта. Да, знам, че не го знаете, но аз съм нещо много тъп днес. Така, искам също така да ви разкажа, че когато майка ми и баща ти ми родиха, да не ставаха никакви случаи, защото използваха тази топка в този термос. Виждате ли колко е бърз, колко е силен. Вижте този материал, направен от извънсветичен. Както и да е, днес искам да ви разкажа на тази тоалетна хартия. Ще си държа така, върви до мен и нея. Така. Тогава на производството хартия и много кожа от овца. Имам предвид вълна. Да. Изисква много вълна. Една трета от овците по този свят нямат вълна само за производството на тази глупава тоалетна хартия. Както виждате на тази картинка, тези овце тук са много тъжни. Чакайте само да си насочим камерата. Както виждате, тези две овце са толкова тъжни, че пак имат кози, на която е нарисувана върху тях. Много е тъжно това. Тази тоалетна хартия изисква повече грижи, отколкото очаквате. Не е просто да отидеш в Горна баня да острееш една овца и кажеш: продавам тоалетна хартия. И така после те да ви кажат нещо, да ви кажат: дай, 2 лева, една рука, лате. Така. Както виждате, и този нож изисква много материали. Изисква пластмаса и боя. Това е много скъпо. Пластмасата вече поскъпя с 2 стотинки и всички битови репортери не знаят какво да правят. Те се скриха и оставиха на мен да водя този разговор. Сега да се върнем на картите от Kaufland. Сега, както виждате, всички тези хора на тези карти, ето, ще ви ги покажа по-близо. Може да видите само Мери, Гай, Доли, Рос, Уди, Наджо, Немо, господин Бодливко, госпожа Картошка, Сквиши и останалите цигани, където изобщо не ги познавам. О, да, също така, Майки вече е най-известният филм на света. Академията за таласеми има повече от 5 милиона гледания. Това е най-голямото число, до когато Айнщайн е учил. Точно така. Айнщайн е учил само до 500 хиляди милиона. Така. Сега искам да ви кажа, че това клипче беше много поучително и се надявам. Майка ти да се на туалетна хартия, майка ви дела. Така. Също така, много искам да си купите тоалетна хартия и да отидете до Kaufland, за да ви дадат карти с отстъпка. Както много искаме, трябва да ви дадем 5. Така побеся. И сега, искам да ви кажа, майка ми да представи се увеличат, защото те нямат никакви приятели. Така. И се надявам утре да паднете от тераса и да се населете. Приятен ден! Така. Добре, не сме пъти ви намерите. Не ми съдете, моля ви, ние няма никакви приятели. Така.